Да ти кажа ли нещо на тебе, аз искрено, съм искрено. Значи някоя жена е, примерно, е грозна в лицето му, има хубаво тяло. Друга пък е, примерно, хубава в лицето му е тебе. А по ти няма нищо хубаво при тебе. Хем си грозна в лицето, причаш на мишка, хем има супер грозно тяло. Е, това ми на сърцето и се го казвам. Добре, изясни. Имаш за мен на плъх? Westside!